Хранителните добавки на доктор Провокатор. Срещали ли сте ги? Аз съм доктор Провокатор и сега ще ви ги покажа. Първото, което беше създадено, е Premium Joint Support. Изписане на база водещата съставка куркумин, неденатуриран колаген тип 2, бромелаин, босфелия, хиалуронова киселина, пиперин, витамин С и витамин Д. 8 съставки, които комплекс дават синергия за максимална защита и поддръжка на вашите стави. Второто, което създадохме, беше интензивната формула Intense Joint Support, по аналогия на премиум, но с удвоени дози за бромелаина и неденатурирания колаген за по-тежки случаи на болки и проблеми в ставите. Третата, Basic, най-олекотения вариант за поддръжка, защото малко или много след 30-та година ставите започват да губят своята еластичност, наличието на възпаления започва да се увеличава и възниква нуждата от почти ежедневна поддръжка, но не сериозна, а просто поддръжка. Четвъртото отроче, както го наричам аз, където си дават среща класиката с иновативния подход. Какво значи това? Ще ви обясна следващия път.